Това е парната машина. Сега ще покажа как се сглабя, не сглабя, как се пуска. Ето така изглежда. Това тук е това е USB порт, това е генераторчето. Електромотор. Отваряме вратичката на печката за дърва, за да взима изгорелите газове всъщност, да. Пускаме коледните лампички. Глупости с това. Да. Сега наместваме хубаво колбата, след като напълнихме спиртът. Палиме с запалка. Но внимание! Това не го правете. И се изчаква 2-3 минути. Хоп! Абонирайте се за канала, да, за 7. То даже си пише на парната машина. Сега гори и гори. Хоп! Така се стартира, като се удари с ръка, по-скоро се върти. Да. Още малко, сега тръгваме. Екстра. Да. Идеално е така. Ето сега тия сработи. Да, абонирайте се за каналта 7, по който казвам. И сега включваме този кабел, сив кабел. И хоп! Тези неща отстрани не са работа. Сега включваме машината. Звука, ако искате звук, ще запиша и сега на картинка. Но после. По-късно във видеото. Хоп, фенерчето работи, свети му червената лампичка за това нещо там, за зареждането. И хоп, това беше крайният резултат. Абонирайте се за канала за 7. И 3, 2, 1, красота! Да, красива. И край!